че благодарение на нея Азербайджан участва с момичето от Азербайджан. Защото преди отиването на Мариана участваха момичета от Русия, които просто добиваха азербайджанско гражданство, но сега това са си гимнастички. Абсолютно, да, абсолютно. Първо ще видим днес Арзу Джалилова. Да. Ето това пристъпване показва, че изхвърлянето няма не, да се зачете. Отделно 50-ти наказание за това, че не е била достатъчно точна. И прави това предвижване. Знаете, че максималната оценка за изпълнение е 10. И в тази оценка се включва и техническите грешки, които се правят, и художествената стойност, която... Така че 10 е сбора от двете оценки. Художествена стойност и технически грешки. Тук малко има разминаване с музиката, но може би детето забавя нещата. Може би, защото си представяме композицията, изпълнена от Мария Петрова преди време, и за това някак си... От нашите спомени със сигурност излиза тази композиция. Емоционално, да, да. Много неприятно, и макар че с две крачки, това вече е 70-ти наказание. Преди това имаше още две изпускания, да, имаше късмет, също, че хвана, че не завърши без уред. Защото, да.